Аз съм чемпион. Браво, братле, всеки трети в играта е чемпион. Бал, получава с награда. Да, ние скендери като нас сме Брат, аз съм Unreal, най-големия бот. Има ли някъде статистика? Да, аз точно това ще да им кажа на чата. Ето точно сега стана на въпрос. Пичове, като според вас е грешка, че сайфъна е такова. В смисъл, сайфъна по принцип да го махнат е стъпка в правилната посока за това да направят ранките по-труден геймот и не всеки трети да е Unreal. По принцип. Само това да кажа. Точка по въпрос. Бе, що мепич са го махнали, брат, знаеш какво правят? В смисъл, не, опитах се да кажа по-рано, като стана въпрос за сайфъна. В принцип не исках да нахрана компетитив плеерите, ама де я знам. Абе, да си знаете. Казах им, че са малко, че мръкат за няма нищо. И... по принцип си прав. Да, смисъл, добре, как да не им кажа, че са скилиш, брат, защо мръкат за сайфъна, брат? За всичко друго можеха да мръкат, но те точно за това решиха. Нали метода трябва все пак да се променя, братле? Можеше да мръкате първо, че когато играете, когато спечелите игра първо или нещо такова, ви да, така като направите някаква добра игра и ви дава по някой много малко процент или нещо такова. Мога мрънкате за това, че ранките буквално не работи. В смисъл, литерали процентите са абсолютно на рандом и системата не отчита правилно кои игри са ви добри и кои не.